явно някой от тях има малък проблем. Моля да заповяда Емил Василев Христов. Как си, Емо? Супер! Може ли да танцуваш днес? Хип-хоп. Добре, само да попитам. Ти не си брейкър или си? Не си. А можеш ли като оня е там на рекламата? Ей така. Не? Не бе, аз днес за друго искам някой да му научи как се прави. Нали ме разбираш? Добре, скъпи гости, дами и господа, участник под номер 13 Емил Василев Христов. Сега ще попитам